Kaujančiai, darysi mamą naują įtį. Kaujančiai, čia Ai, C, mamą. kurias čia zemiš. Gi mamai, Dneska. i Vėliai. žodų toliskš. Jednoj zimoje. Nikola Синьото. печалка. Няма мама да го ядем. Сега ще правим такова. Toliskš. Не, това си хареса. О, ще падне. Няма да падне. Коян, ти трябва мама да го Стигаш. удариш. Коя Удари го. сила? Искаш ли да го удариш? Ти... Дай да ти покажа Айде, как се удари го. прави. Ей така, удариш Чакай, яйцето чакай да го отгоре. хвана. Дали го не снимаш ли какво? Да, чакай. Чакай, да ти не се слуша. Няма нужда да го пробиваш с... Няма нужда. Кауяни! Няма нужда. Като не му Виж, даваш това, той дръж ще го. вземе друго. Дръж го сега. Дръж го. Удари го, Айде. мама, тук. Удари го в другото, бе. Удари го тук. Не хвана. Удари го. Виж, татко, погледни. Удрей, удрей! Ама ти щупи сам Той го яйцето. смачка. Вземи мамо друго яйце. Я си избери друго яйце. Чакай, чакай да се чукнем. Дай Айде, го това. тати, айде, Ма с не, дай теб. му здраво Чакай, яйце. чакай! Нищо, Ма не, стави то го. си има здрава част. Чакай да... Еде. Чакай, бъде. Това или онова искаш? Това го мачка То това е сега. смачкано, то няма да Ама може да виж, е. тук е здраво. Айде, да ме дрънкаш. Виж. Виж, бе. Виж. Нищо не стана това вече. Искаш го това? Калоянчи. Ей, това го иска. Добре, ама не в устата, мамо. Не в устата, я виж. Дай да му покажа. Айде, Ето виж. дрънка. Какво правим тук Виж. с яйцата? Айде, удари. Щупиха се двете яйца. Дай му предно, спредно, бе, тук Ето. не. Чакай. Виж, Виж, тати. мам, чакай. Виж, Чакай. виж как се чупат Чакай, бе. яйцата. Аз го щупих. Виж, тук е здраво още. Виж, това се щупи Тук цялото. това е бурак, ама дупето му не е бурак. Ето, добре, чакай. Ето, вземи ти едно яйце. Айде. Ама не го лапай. Добре. Не го. Добре, ти потроши яйцата, без да се чупнеш нито с едно. Е, чукна се с едно, бе. Замръзнаха му ръцете от тия ледени яйца. Остата му стана зелено си. Добре, айде друг. Браво, айде.